Да, и какво стоя тук? Днеска сме с Always GameBG и сме от Slivencraft, ще правим на този бука. Ела хома. Да, ще бъде описание. Да, и канала ми. Къде си? Дойде както и аз получвам. Значи, един фул сет, меч. Само долното те. Тук сета. Да. Фул меч. Стак легендарки, преименувани на сифилис. 3 сренки. Печели първия по видео. Втория по видео печели Breaking 3, Horns 2, Protection 2, Fire Protection 4. Protection 4 целия сет тук. И Mesh Smite 3, Ultimate 3, Fire 2, Breaking 3, Shark 5, Economic 2. Един стак легендарки и 3 спитки. Значи, за да се запишете за томбулата, първо се абонирате, после лайквате клипа, после се записвате с запис и името ви за предател. Къде си фулките, бе? Чакай, бе. Тук трябва да се говори. Тук, да, видях. Ма не, тук да няма мобилни спешники, тук да е тук колко. Мале, къде са всички панталонки, бе? Къде са всички фулки? Не знам, аз това те питам. Тук трябва. Отивахме в плана да това... Да си хелна, защото му хелни много. Добре, ти си взела къмтите. Съм ги взел, бе. В тебе са, бе. И на Василий, ако искаш ме убий. Абе, няма, чакай. Убий ме сега. Абе, чакай, знам, че са в тебе, аз взимай си ги за тебе, мене ми трябва да Убий ме, бе, айде убий ме. Чакай. Да лоди някаква. Абе, не бе, не дей, бе. Ако са у мен, мислиш, че няма да се сложа на мен си. Човек, къде са фулките? Не знам, не ги е взел. Кой? Никъде го така потива, не ги е взел. Нали Марис? Да си. Това е както и да изчезнаха ми фулките. Дай няма да удържавам на това, защото има ли монитора на 20 часа. Снимаш още? Не. Да. Ай, кажи бълваното. Ай, чао, YouTube. Абонирайте се за мен на Ovix James BG. Да. Ето къде. Аде шап. Аз го спрях. Аз пиша. Нормално го спрях.